Ко-ко-ко. Ко-ко-ко. Обичам те. Обичам те. Сладоранке. Ще ти изям муцката. Ама ще ти изям муцката, папагалче. О! Али, айде на здраве. Айде. Дай ми едно на здраве пак. Айде. Джин. Ама трябва да пинеш, като се чукнеш за на здраве. Не искаш? Не искам. А искаш ли да опиташ от моята чашка? Така правят папагалите, когато казват не искам.